В първия епизод на Тъжната истина ще ви заведем в едно забравено от времето село, за да ви разкажем една кратка история. Как една жена се изправя срещу предизвикателствата, които мнозина не могат дори да си представят. Живее в условия, които другите биха нарекли нечовешки. Но тя не търси помощ, не търси съжаление. Единственото, което я крепи, е волята и увереността. Всичко, което иска, е просто една добра дума. Това е нейната история на сила, смелост и тихо достоинство. Този разговор не е просто интервю. Той е гласът на душите, които говорят. Гласът на тези, които са изгубили подкрепата си от обществото. А понякога всичко, от което човек има нужда, е малко съчувствие и подкрепа. За бързаното ежедневие често забравяме за силата на простите жестове. Един топъл поздрав, едно разбиращо благодаря или просто време отделено за някого в нужда. Нека ви запознаем с Мария. Здравейте! Първо много благодарим, че се съгласихте да направим това интервю. Можете ли да ни разкажете малко повече за себе си? Откъде сте? Родена съм в село Мухово, 69-та година. Учих Пазарджик, завърших в Кърджали. Първият съпруг беше оттам и живеех 22 години там. Но в течение на обстоятелствата се завърнах в Мухово. Почина мъжа ми. И се върнах тук на село. Тук съм работила към общината. Барман съм била, магазинер съм била. Но в течение на обстоятелствата се разболях. От колко време живеете тук? Много. 10, дали не е отгоре. Години. Добре, какво се е случило, за да се озовете в сегашната си ситуация? Работих на една къща да почистим и спънах се в един балатум. Ударих си крака, паднах, бърза помощ Пирогов, там ми направиха операция. И така. С какъв доход разполагате месечно? Получавате ли някаква социална помощ или пенсия? В момента нямам нищо, получавах 260 лева. Като 15 дена работа, 15 почивам към общината. Ако можете да промените живота си, какво би било първото нещо, което бихте направили? Да оздраве. Първото е това. А какво ви липсва най-много в сегашната си ситуация, в която се намирате? Много неща. Като сега едно съм сега затворена пиле в клетка. Сега не можеш да ходиш да общуваш с хората, не можеш. Не можеш да си вършиш на обикновените неща, не можеш с патерицата хода, па взимам пък. Една жена трябва да сготви, трябва да изпере, трябва да всичко. Много неща липсват. За какво най-често мислите? За разходка. Да, движение. Какво е най-хубавото нещо, което някой е правил за вас? Едно човешко отношение към хората е много важно. При мен, аз имам сестра. Сестра ми много е така, ми помага. Говорим си, заобщуваме си така. Ако може да се обърнете към някого в момента за помощ, какво ще искате? Какво ви е нужно в момента? В този случай нищо, само здраве. Това здраве откъде ще дойде? Това е най-важното. Какво ще пожелаете на хората? Какво липсва на хората?
да общуват, да имат чуждина, да са живи и здрави, да не се карат. Мир, дай ми. Да е мир най-вече. Да, Да е мир най-вече. да. Какво мислите за съдбата? Ами съдбата нещо ни показва. Вярвате ли, че все още има добри хора сред нас? Разбира се, че. Разбира се. Добре. Наистина много ви благодарим за искреността и за това, че се съгласихте да споделите историята си с нас. Пожелавам ви здраве, много щастие и всичко най-добро. И аз също ви пожелавам. Живи и здрави да се. Аз са такива хора, много ги преценявам. И оня път, само как му видях очичките, викам, ще говоря с очи. Защо? Не знам, сега вътре ще Харесва телепат. ти той. Имаш му доверие. Телепатия нещо, разбираш ли? Той някак си е добър човек. Не го усещам. И затова аз си говоря се. Тук сме донесли неща от първа необходимост, които биха могли да ви бъдат много полезни в следващите дни. Това е с което можем да помогнем. Не е много, но е от сърце. Дори и най-трудният живот има своята светлина, своите мигове на надежда. Историята на тази жена е доказателство, че дори когато обстоятелствата са тежки, човек може да съхрани силата си, да запази достоинството си и да продължи напред. Нашият свят е пълен с хора като нея. Смели, но невидими. Борещи се, но нечувани. С всяка нова история ние се стремим да разкрием тези скрити светове, да напомняме на всички нас, че всеки заслужава да бъде видян и чут. Ако искате да бъдете част от тази мисия, абонирайте се за нашия канал. Вашата подкрепа ни помага да достигнем до повече хора и да разказваме истории, които обикновено остават зад кулисите на живота. Благодарим, че сте с нас, че ни подкрепяте и че заедно показваме истинските лица на хората, които обществото често забравя.